предполагам. Здрасти. Ясен? Краси. Готов за скок? Готов. Скачал ли си преди? Не съм никога. Нервен? Ами, мъничко, да. Интересно ми е какво ще бъде. Бъде много интересно, повярвай ми. Помощ малко? Ой! Ти не се притесняваш, нали? Ами, мъничко. Това е нормално малко да се притеснява. Всеки се притеснява, включително и аз. Ей, този белето. Качвате се комфортно, сигурно? Супер, много. Не е хлабава. Добре. Помниш ли това, което говориш? Кое от всичките неща? Инструкциите? Да. От самолета, от излизането. Какво правим? Излизам навънка, се описвам на теб физически, степенката трябва да ми дава тук тези неща. Точно така. Извивам се като банан, напред колкото мога повече става. Какво държиш? Хащам. Тук ли хащам? Малко по-надолу. Там. Тук. Точно там, точно там. Хащам се тук. Главата. Главата отива назад. Така. Усмивка. Усмивка, това е важно, да. Дишам дълбоко въздух. Така. Дишам. Нямам какво става. Качваме. След като се усети с дъм, падаме. Свивам на 90 градуса Краката. Само ще не така. Така. Назад точно запазвам право коляното в една. Окей. Точно така. Когато ти дам знак, ако искаш. Ако искам. Супер. Готов? Готов. Айде да ходим. Айде ще не закарваме. Точно това е тази степенка. Как е? Супер! Beneath the cover of another perfect wonder where it's so
Честито! Мерси! Как си? Супер, много яко беше. Чакай само да точка. Мерси, беше маняшко. Поздравления. Благодаря. Надявам се няма да е последния. Убеден съм, че няма.